Аз не знам какво направих. Аз днеска този си сложих този целият смоливчето. Вижте какво ми е станало. Искате да вижте какъв мрак съм и вижте колко бял от устните. Вижте, когато искам да си сложа и не ми допускат. Ще си сложа, защото ето вижте. Златинко. Зато и да. Ще си го сложа едно тук. Вижте колко блести. Ще да сложа този молив. Да ми е красиво, нали? Окей, come on. Ау, правя го мръсна. Вижте го. Се не съм направил нещо. Въртим, като стане хубаво. Просто най-важното да не се изчупи. И сега ще е най-красиво. В момент, 3, 2, 1, после ще кажа. И ще брои малко. До 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Боже мой. Но, Златинко. Се уморна. Ти вижте колко е Златинко. Сега ще си го сложа на устните. Да ви Златинкото. Днеска да има бал. Също ядам торта, защото не ядохме там. Утре е най-истинската зла. Ще направя пак сладенко. Но вижте, като правим така, вижте колко сладенко.